Здравейте хора! Аз съм Елена и днес ще си говорим за една доста наболяла тема в нашето общество, а именно причините за оправдаване на насилието. Защо някои хора си мислят, че могат да оправдаят насилие, което се случва, използвайки човека потърпевш от това насилие. Жертвата, нали? Тази отвратителна дума, как може някой да каже, че е жертва на нещо. Тази дума те принизява като човек, тя да прави по-ниш. Това, че имаш нужда от помощ, така. Това, че имаш нужда от помощ в съответни отношения, не те прави по-ниш. Това, че си бил потърпевш от насилие, т.е. това, че някой е упражнил насилие върху теб, не те прави по-малко валиден, значим и не означава, че ти си го предизвикал. Да, това ще го кажа пак. Това, че човек избира да упражни насилие върху някой друг, било то вербално, физическо, сексуално или каквото и да било насилие, това не те прави тебе провокатор на това насилие. Тук се обръщам към най-вече към жените, но и към някои мъже, нали, не е изключено, но най-вече към жените се обръщам, защото при тях статистиката е умопомрачителна. Миналата година 18 мъже убиха жените си. Да, и този словоред също е важен. Не 18 жени бяха убити от мъже, 18 мъже убиха жените в живота си. Някакви жени в живота си, нали? Романтичен партньор, близка роднина, такива неща. И самия факт, че има хора, които са склонни да отидат толкова далеч, че да извиняват насилника за сметка на човека потърпевш, за сметка най-често на жената, която си има своите причини, най-често това са страхове да не излезе от тези отношения и да не потърси помощ. Именно заради нашето страхотно разбиращо и толерантно българско общество. Да, не казвам, че няма добри хора, които помагат, които подават сигнали, които правят нещо за... Ако се съмняват, че има човек, който е жертва на някакъв вид насилие, не казвам, че няма такива хора. Със сигурност ги има и благодаря на тези хора. Казвам, че има една огромна маса от хора, които са склонни да прескочат 9 планини, да преплуват 10 езера, за да обвинят пострадалия, вместо да потърсят отговорност на истинския насилник, на истинския човек, който има контрол над себе си. Като цяло всеки човек на тая земя има някакъв контрол над себе си. Нали, когато говорим за невменяемост, но в случая не говорим за невменяемост, говорим за нормални клетки, нормални клетки на обществото. Мисля, хора, които привидно изглеждат нормални отвън, защото ние знаем, че когато имаме насилие под каквато и да било форма, много често всъщност човека се преструва на коренно различен човек навън, отколкото е вътре. Това е много позната история на хората, жертви на насилие. И така, всъщност, какви са причините хората да обвиняват жертвата за това, че е била изнасилена, насилена, тормозена, психически, физически, всякак. Защо човек изпитва тази нужда той да слага вината върху жертвата? Нали, не винаги е жена. Това се случва всъщност и в по-голям план, в така световен мащаб за съответни военни конфликти. Също се случва. Хората имат този навик и аз се опитвам да си обясня защо. Затова и пусках едни сторита по-рано, в които питам въпроси, защото аз не мога да проумея това нещо. Особено оправдания, които хората използват от рода на тя го е провокирала, тя се обличала еди как си, тя се държала еди как си, тя му е викала и не знам си какво, има ли са скандали, това си е тяхна работа. Тези неща не помагат на никого. На никого. Тези неща просто подхранват цикъла на насилие, нищо не разрешават и дават свобода на насилниците да продължават да правят това, което искат да си правят. Което е да си правят каквото си искат, като цяло безнаказано, без никой да им казва нищо. Така, благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващото и до скоро!